Бившият капитан на националния отбор на България по футбол и Благоевград и Лудогорец Светослав Дяков и бившият национален селекционер на националният отбор по волейбол Найден Найденов бяха сред официалните гости на големия детски празник в детска градина номер 6 Щастливо детство в Благоевград. Тържественото събитие се проведе в Европейския ден на спорта под надслов «Чиста земя, здрави деца». Сред другите специални гости на спортния празник бяха и Борис Безев, Екатерина Георгиева и лекоатлетът Николай Парванов, който е възпитаник на детската градина. Организаторите се бяха постарали да изготвят богата празнична програма, пълна с изобретателни детски и спортни игри. Духът на всички участващи мълчугани бе приповдигнат, а усмивките не слизаха от лицата им. За всички млади спортисти имаше приготвени награди, медали и много подаръци, а настроението сред всички присъстващи бе отлично и превърна този ден в едно чудесно преживяване. Преминаваме на зигзаг и си пълним кошничката. След това се връщаме от външната страна.